гости. Да. Видео и звук. И сълзи. Не. Къде си ма снима? Аз съм тази. Къде ма снима? Виж, че я зареди. Зареди го. Не може да ми се снима. Ми да слагаш. Чакай ще. Аз смени малко прическата, бе. Моля с това кокори. Настрани малко назад. Аз бе обстана при 6 синки. Количко ли искаш нещо да го бе зад? Мене ми пошла не Ай, давай. Ема много ви върнуваме веднага. Ще се напият.